става, дружинка? Може би се чуете какво се случва за пръв път в канала Spinning видео. От миналата година, лятото, даже може би преди лятото, супер много се зарибих по спининг риболова. Взел съм си и мидиъм пръчка за разпери, за по-големи риби. Взел съм си и лайтова въдица, която е за предимно за кефали, за пастърви. Какво се случи днес? Общо взето станах към 6, може би. И 6:30 вече бях тръгнал за реката. Вие сами ще се досетите коя е реката, като видите количеството растителност, което има. Чакайте само да затворим прозорците, че тръгнахме и е зверската жега. Опа, така. Пускаме си тук да ни духа студеничкото. И общо взето бях на реката към може би 7 без 15, като искам да кажа, че сутринта времето беше отвратително. Даваха го много хубаво времето, изобщо не го даваха да има бури. Разбира се, това не беше така. 7 без 20 бях на реката и разбира се рамеше, като в последствие започна много силен дъжд, имаше и гръмотевици, при което аз естествено се прибрах в колата. Дори на приложението, което използвам за бури и гръмотевици, изобщо не, мале смърда отвратително, изобщо не показваше да има каквито и да било наченки на такива неща, но все пак имаше. Беше супер мрачно, може би до към 9, 9:30, 10 някъде беше мрачно, нямаше слънце, като сега сами виждате, времето е бруталия, много е топло, мръсна жега, колата готават, вижте, 40 градуса. И общо взето получи се, не знам, не мога да кажа, че е добър риболов, но предвид факта, че посещавам мястото така за пръв път, смятам, че беше доста добре. Имаше супер много водорасли, просто беше напълно невъзможно да се лови. Предимно ловях на клатушки с куки без контра, тъй като само те не се закачаха по дъното и не се влачаха по водораслите. Идеята ми за днес беше да отида на Дунава, да ловя разпери, на място, на което миналата година просто ги пръснах, но водата е доста спаднала. Да не кажа, че не съм виждал нивото на Дунав толкова ниско, точно в този район, в който аз ходя да търся разперите. Но въпреки това хванах така прилични кефалчета. Получи се, що го е добър риболов. Имаше още един мъж с мен точно на това място, като той нямаше нито една риба. Но да, запалих се супер много по спининг риболова. Зверско е. Ще продължавате да виждате такива видеа в канала. Надявам се през седмицата след работа да отида и нивото на Дунава да се е вдигнало леко, за да видим какво правят разперите. Ако ли не уикенда, със сигурност ще посетя река Дунав. Надявам се това, което видите, да ви хареса. Малко по-различно е, няма толкова така смешки, тъй като съм си сам. Другите две ата нямаше как да дойдат с мен, но бях сам. Помълчах си сред природата, това винаги супер много ме успокоява, особено уикендите след натоварени седмици на работа. Така че надявам се пак видеото да ви хареса. Ако ви хареса, можете да се абонирате за канала, цъкнете камбанката, за да получавате известия и as always, благодарим, че гледахте. Трите ата. Чао, до следващия път. Ай, батко. Оп. Първият дръбосък, я виж. Какъв красавчик. Ела бе, красавчик. Ето го, красавчик. Снимам ли? Снимам. На клатушчицата. Чакай. Чакай, стоим. Ай. Пак да го пробваме. На същото място на клатушчица. 2,5 грама лайнари. От тези зелените хвърляме долу в... Оставяме леко да потъне и почваме леко да обираме. Още един сладур. Бая борбен. Ма ти си малък, бе. Малко на спортен.
Ще закрим сега. Направо. Хоп. Оп, айде, изчезай. Как си хвърляме? Не мога хвана кадър, че хваща време. Пак на ярито. Тук само на клатовите ми върви. Пак. На същото място. Хоп. Ай. Ситен, ама риба. Ой, мейте. Ето. Так. Сега ще му ударим една снимка. Хоп. Добре. Така не може да пипля човек. Опа. Изчезай. Найс. Айде. Добре. Опа. Хвана гората. Още тук да ще хванем нещо. Всичко така. Гледам, че мърдат риблета. Всичко тук между хръсталаците. Опа. А тук долу дали ще му слезне така леко. Много жира. Там, оп. Си ги сечем. Гледай какъв е гладен. Погледни го какъв е малък и гладен. Чакай, ела тук. Тук. Ела тук, бе. Гледай, малък и гладен. Само ще знам дали не е всъщност разпечен, между другото. Чакайте си извадим кухера. Ситняш. Хайде, че тук долу си. Оф, не си във водата. Пак плаваме там. Само искам да видите къде съм се заврел. Погледнете тук. Погледнете тук. После ще се снимам в преден план. В момента сме на... Така сме на много растителната река. Тук са зверски мушички около мене. Хвърляме там и... Направо му се нахвърлят. Така. Тук сме по някакви турбодиви места, бате. И сега търся начин да сляза на реката. Общо взето съм на нищото. Както виждате. Ето тук долу е реката. Обаче сега търся къде мога да сляза, защото абсурд. Ако не стана от тук, ще ходя да търся от друго място. Ай! Тук намерих някакво местенце. Въпрос е дали ще мога да сляза са, без да се прибия като куче. Ето лекичко. А по това баира. Става ли загазане, не става ли загазане? Никой не знае. Ще разберем. Зеленото цеце. Сега ще хвърлим за първи път на какво става тук. Тук не се вижда, тъпото е, че не се вижда колко дълбоко е. Ще пробваме така надолу вода, нито виждам има ли водорасли, нито нищо. Имайки предвид. Там ни паднали клончета много добри.
Струва, че не е много дълбоко. Ще пробвам да нагазим. Така че нещо много голямо, не знам пак ли са дошли разперите тук. Аз не си взех примамките за тях. Сега съм на една клатушка. И съм нагазил и е дълбочко. Но не знам какво е това като скача там. Може и някоя штука да е. Водата е зверски мътна днеска и изобщо не се вижда нищо и с очилата и не виждам изобщо. Не виждам следвали, не следвали. Водораслите са се пуснали яко надолу и батко направо си е разкатал играта. Ще пробвам да смена примамката да видя това там дет скача, дали ще мога да го думна. Ако не мога, духа и вятър. Срещу течението съм. Е там подгонва някакви рибки, може и разпера да е. Ево, почукна ми нещо. Кампона. С този ветър толкова големи риби скачат. Да не ползи пробвам. Не знам сега това да не са разперите. Предния път пак да са тук. Ако са разперите, не съм си взел примамките за разпери. Взел съм само кефалски тъпотийки. Ще пробвам една въртележчица. Въпреки че има много закочки. Сега ще видим дали ще даде някакъв успех. Ако ли не, пробвам пак цицетата. Оп! Това ми изкара акъла тук. Така. Въртелюгата. Дали ще подразни някой звер там в дълбините. Мене ме дразни това за някой звер, не знам. О, той тук подгони пред мене. Видяхте ли? Оп, ай! Схвърлянето. Едно малко рибленце. Гледай го. Разпера. Аз ви казвам, че са разперчета, погледнете. Сега ще го освободим из кухера. Ай, беги. Добре, не сме капучино. Много ситно, няма и по-голем, би трябва да има по-голема вратележка. Как не си взех разперските примамки? Опа, ево ще видим. Гледай ги тия разпери, вата. И на тройката, и на цялата кука, вата се ще огледай. На цялата кука. Ах ти не... Стой, сега ще толкова да стой. Не е нормална работа това загубена, За какво идеш, какво ловиш? Стой, добре, сега ще пусна, чакай. Стой, готов. Ай бе. Не е нормално. Тия по-нагоре беха поедри, някакво ще разпери, ще облува с тази въртележчица. Как си взех само едната въртележка? Много ме е яд, хора. Много ме е яд. Нищо. Не съм капо, друг път съм капо. Така че това е важното.
Така. Искам в коментарите да се опитате да познаете коя е тази обраснала река. Значи... там скочи. Там ще хвърлим, значи. Сериозно? По-сериозно. Същия древосък. Откачи се. Добре, супер. Не малко тормозим. Така. Малко почна ме напича. Още не го даваха жега. Оп, пак почуква. Аре де. Не може да се фане. Не иска да захапи. Паткови тонко спинингистчето. Хайде нашите. Так. Там някакви чучулиги. Правят някакви дивоти. Оп, пак ме почуква. Айде, не. Оп, ето го. Гледай къде я бият. Гледай къде бият. Ме бах ти древосъчката работа, Марко. Това май е най-едричък. Пред краката ми бе, тук отпред във водораслите. Чакай. Аре де. Готово, изчезва. Тук между другото е дълбоко. Значи правете сметка, аз съм нагазил точно деца от началото водораслите. И вижте колко се виждат от горните водорасли. Значи поне до гърдите, ако влезне е тук. Така, ще направим още някакво хвърляне. Тук ще пробвам на оранжевото ЦЦ, ако няма нищо ще ида нагоре. Дето скачаха големите. Малко се защото не съм си взел примамките за разпер и за щука. Видях така доста стабилни щуки. Не знам дали съм ги хванал на кадрите от дрона, но видях така доста прилични щукички. Разпери също скачат и наистина ме яд, че не съм си взел примамките. Останаха в раницата вкъщи. До последно се чудих, ама викам си, тръгнал съм за кефали, като съм тръгнал за кефали ще си настоявам. Ще се опитам да хвърля още няколко пъти тук, да видя на единствената въртележка, която съм сложил в кутията, дали ще успея да закача някой по-едър разпер или някоя щука, ако се прилъже. И сгъвам цирка. 1 часа на обяд е. Това е за сега. Ай! Майко! Къде отиде в храстите, батко? Гледай го къде се закачи. Сега ще ходя да го откача. Добре, малко по-сериозна рибка. Добър удар. Много добър удар. Чакай, стой. Сме направо. Хоп. Така. Малко по-сериозно разпрече фана. Браво на въртелюгата. Ако си бях взел разперските примамки, щях да ги пръсна. Ето го. Разперчето. Ето. Добро е. Мерно. Браво. Едно кратко включване, докато се прибирам. Доволен съм. Можех да съм още по-доволен, ако си бях взел и примамките. Ама така е. Хванах към, да я знам, 4-5 кефалчета, вие ще ги видите. Не са кой знае колко големи. Мисля, че е едно по-спортничко, така към 25 см. И останалото, което хванах, бяха разпери. Много, защото смених района. Първо в един район ходих за кефалите, в смисъл на една и съща река. В друг район смених малко по-надолу по течението и кефалите не бяха там, общо взето бяха разпери. Дори сега като си тръгнах, понеже вдигах дрона и ги гледах как скачат супер много, обаче просто
си забравих примамките. Имаше и щуки, на няколко места видях доста големи парчета. Може би, ако си бях взел всичките примамки, ще да е по-успешен, но въпреки това съм доволен. Хубаво време, почивка и така. Другото вече сте го видели. Айде в дружинка! До следващото видео. Чао!